Чати. Ми направи впечатление една мисъл. Много силно впечатление ми направи. Тя беше: който иска да живее в светлината, да обича всички. Колко интересна мисъл. И колко силна. И днеска аз ще говоря, ще има отношение към любовта. Защото и общата ни тема днеска е такава, за любовта. Дълго търсих пътя, без да зная, че началото му е у мен. Истината, тя врата отваря за живота, светлина родена. И пробудена душата грее, окрилена, мъдра и добра. През страданието път поела, с Бога в себе си, към радостта. Днеска аз ще говоря спомени от братския живот, от времето на учителя. От тези спомени аз не съм ги чел в сините книги. Аз никъде не съм ги чел. Тогава да отговоря на въпроса, а тези спомени откъде идват? Аз откъде съм ги приел? Моето поколение, аз съм родил 40-та година, 1940-та година, но моето поколение е едно междинно поколение. Поколението преди това беше поколението на учители. Те бяха с учителя. Те постоянно бяха с учителя. Те са искали там да бъдат, да живеят, само за да бъдат с него. Нашето поколение, да, ние бяхме родени, когато той е бил тук физически. Обаче, ние бяхме много малки, за да го разбереме или изобщо да го видим. Всъщност аз съм Габрово, нали, роден съм в Габрово, съм живял в Габрово и не съм имал щастието физически, нали, да видя учителя. Сега, сестра Иоанна, изтратила, която познава като тя има щастието, че е родена на изгрева. Нейният дом, аз съм ходил от стария изгрев, той беше нейният дом е на 100 метра от салона, където е бил учителя. И тя сподели с мен, защото сме връстници. Тя е с една година, по-малко от мене с една година. И тя казва, майка и се казваше Гита. Моята майка ме заведи на изгрева, на полянката, с молба учителя да ме благослови. И каза, аз се тътря. Майка ми помоли учителя, учителю, моля ти благослови дъщеря ми. Учителя дойде. Учителя положи двете си ръце на главичката ми. Нещо произнесе, какво ние не знаем, но той е благословил. Вижте живота на тая сестра. Тя наистина е благословена. Но тя е един много добър пример за нас. Защото тя е един пример за истински ученик, на който е хубаво ние да, ако мога да кажа, да подържаваме. Сега интересно, нейният брат, той е с 3 години по-голям от нея. И тя разправя, майка ми го води също при учителя, при други ден, не този, също учителя да го благослови. Обаче какво се случва? Сега майка му намазала една филия с масло. Но не си мислите за блажно масло, краве масло. Не, тогава бяха бедни години, нямаше. Блажното масло, както ние го викахме, беше голям деликатес. И майка му така намазала му със солио така филийката и малко солчица и пипер, това е мъжка баница. И каза, тя го води
И той в една цирка държи филета. И тя води при учителя, води го, стига при учителя и тя му казва: сега подай ръка на учителя. И то след детето в една ръка държи филета. И се замисля, не знае, тя не му казва коя ръка, дясната ли, лявата ли. Тя не му казва. И то сега мисли, сигурно не е тая. Прехвърля филията в другата ръка. После мисли, не е тая. Прехвърля в другата. И вика, после да си прехвърля филията. И учителя накрая се засмя и казва: сестра, оставете детето, сега има по-важни работи. И така той не получи благословението. Но сега, а при мен е как? Аз откъде знам историите братските? Моята майка, тя е родена в 1908 година и тя се запознава с учението на учителя в 1933 година в Габро. Има мечта да отиде при учителя, да се срещне с учителя. Но моя баща, за съжаление, беше така отчаян атеист. Не обичаше никаква духовност, беше против духовността. И ние разрешаваше, имаше големи проблеми, тя имаше големи проблеми. Но така или иначе, тя се молеше, тя толкова години се молеше да отиде да види учителя, защото учителят не е като сега, не можем да отиде. А тогава е в София. Трябва да вземе влак, да отиде за София. Иска, но не разрешава. Но в 1943 година, през ноември, тя има щастието да отиде при учителя и той я приема на един разговор личен за около половин час. Но тя казваше, аз сега няма да говоря за нея, за история, тя е дълга, но тя казваше, когато каже тя учителя, тя казваше Бога. За нея Бога и учителя беше едно и също. Нямаше никаква разлика. Когато каже учителя каза, това означава Бог каза. И затова всичко, което пишеше в беседите, тя го изпълняваше, защото това е Божията повеля. Аз съм благодарен, разбира се, на моята майка, но и все пак и благодарение на нея, че тя отстоя въпреки съпротивата на моя баща. И в 1953 година за първи път нашето семейство отидохме на Рила. В 1953 година около второто езеро и изобщо Рила беше абсолютно чиста. Там бяха само хора от братството. Нямаше никакви туристи. Хижата я нямаше. Имаше един стар заслон. Палатките бяха около езерото. Нашата палатка беше на 3 метра от езерото. И аз сутрин, като самия припълзявах на езерото, да се оплакна, беше абсолютна чистота. И тогава, значи това е 9 години след заминаването на учителя. Но всичко тогава беше по учителя. Все едно учителя присъстваше. Защото тези брати и сестри спазваха свещено тези закони, принципи, методи, които са от време на учителя. Нямаше нови хора, които не знаят, а те знаеха. Затова нашето поколение пък имаше това щастие. Да, физически ние не познавахме учители физически, но ние опознахме апостолите. Братята и сестрите, които са били край него. И затова, как аз се добрах, да си призная как се добрах в историите. Когато отидеш на Рила, по време на учителя и след учителя, всеки правеше нещо. Нямаше хора, които ходят само по екскурсии. Нямаше такива.
Всеки правеше нещо, но всеки си избираше какво да прави и участваше в каквото може. Сега Йоанна, например, тя е даровита, тя е цигуларка. Веднага я привлякаха музикантите, те по цял ден свиряха, тренираха. Всяка вечер имаше концерт. Имаше лагер на огън и всяка вечер имаше концерт. До късно, до звезди. Брат Георги Товалевски, той ни разправяше за небето, за звездите. Беше много романтично, беше много красиво. Аз обаче, понеже нямах такива данни, и затова се присъединих към така наречената група за физическия труд. Един мой приятел, други от Габрово, и така се специализирахме да строим палатки. И като дойде група, идваха групи два пъти седмично, тогава беше организирано. Хората не идваха единично, идваха групово. Отпред трима братя ръководят, най-отзад трима братя, групата върви, никой не се отделя от групата. Групата идва цяла. Ние отгоре на плочи камък ги чакаме, те идват долу от първото езеро и се пее братство, единство. Те отдолу пеят, идват и ние и всички плачат. Плачат от радост. С братство, единство ги посрещахме и с братство, единство ги изпращахме. Животът беше изключително организиран и братски. И сега какво искам да кажа? Ние с това братче другото, хващаме големите щайги, като дойдат колети, те надписани. Примерно тук пише палатката на сестра Елена Андреева, примерно. И всяка палатка, братя и сестри, тогава имаше точно определено място. И никой никога не смееше да се построи палатката на мястото на другиго. А този другия беше, колко изградил това място, беше го направил. Нали, всичко беше. И ние, и само ние не знаем. Те старите братчета ни кажат, мястото на това еди къде си. И ние отидем и строим палатка. А старите палатки, белите, тия ни колови, дълги, трудни, купаем много колорови, зъртъж. Една палатка се строи за към 2 часа, 3 часа. Много, много труд. Но ние го правихме с радост. Бяхме млади, силни. И като дойдат братята и сестрите, те възрастни. Те сега ще дойдат, отиде при палатката ни още да оправяме там нещо. Тя ще дойде, примерно и тя ми извика, братче, да. Ела, ти ли свикам, ние тук, да, ние построихме. Тя ще извади някоя голяма круша и ще каже, братче, тази круша е от изгрева. Изгрева тогава беше цял. Той не беше разрушен. Салона беше там. Всичко беше там. Беше живо. И даваме една круша, аз казвам, сестра, моля ти се, не искам круша, моля те, разкажи ми, как срещна учителя, как се запозна, какво ти направи впечатление, а и така, нали, разкажи ми нещо живо, което ти помниш, което знаеш. И така при много хора, и така се запознах с братите и сестрите оттам. Тези истории, които те ми разправяха, нали, тези истории именно останаха в моето съзнание. И даже много често аз не си спомням имената на тези, които ми ги разправяха, защото тогава на Рила нямаше имена. Ти ни вървиш и не викаш Иване, Стояне, там някакво. Не, аз брат, може ли, сестра. Най-много питаш от кой град. И аз нямах име. Аз бях братче от Габро, което по палатките се занимава. Нали? Да, знаеха да не ме бърка с други. Нали сме габровци. И така. И сега днеска искам да ви разправя една история. Но преди това, какво е отношението на нас към учителя днеска? И какво е отношението беше на тези братя и сестри, които са били около учителя към него. Братя и сестри, има голяма разлика. Вие никога няма да я разберете.
защото не сте имали това щастие да, нали, да общувате с тези хора. Мене ми правеше впечатление, че когато аз помоля някой брат или сестра да ми разкаже спомен, как, нали, за живота на учителя, как той се запознал, какво учителя му е казал, какво е ценното, какво е... Правеше ми впечатление, че в момента, когато каже учителя, и той каже учителя, той изведнъж се променеше. Ставаше други. Просто не беше същия. Защото, да, учителя се беше заминал преди няколко години, но той беше толкова жив в тях. Той присъстваше. И ти като кажеха учителя, веднага като учителя, чули застават мирно. Защото учителя е тука. Той е сега. Как бих могъл да резолирам това влияние на учителя? Наистина, брати и сестри, какъв мир наистина внася учителя във всички наоколо. Когато той отиде някъде, всички се изпълват с една вътрешна хармония. Едно възвишено състояние ги посещава. И те всички те го казваха просто, като дойде учител при нас, но той като ли ни повдигаше. Някак се, ние ставахме ангели, смятахме се за много издигнати. Той просто ни повдигаше. Нали така, това е чувство, вътрешно чувство. Интересно, че значи неговото въздействие е както магическо, така и мигновено. Те събрали, да кажем, на изгрева там група, и когато някой каже, учителя идва, даже преди да го погледнат, те вече се променят. Неговото присъствие има такова въздействие, то в нас и в ума светлина, в сърцето топлина, в волята сила. Но как да се разбира това? Светлината в ума означава да се събудим за красотата в този свят. Брати и сестри, този, който не може да види красотата на света, искам да кажа природата, той не може да разбере и смисъла на живота. А топлина в сърцето какво значи? Те си признаваха. Понякога между тях има спорове, братя, сестри, нещо. Даже някой си кара, всеки настоява, аз съм прав, пък ти не си. Не, карат си нещо. Акото дойде учителя и това, изведнъж това изчезва. Това, което в сърцето чувство, нали, на някакво човешко такова, изчезва. Къде изчезва, не знаем. Обикваш всички. Като сме край учителя, аз съм готов да разцелувам този, който преди малко щях да му зашлеве един шамат. Нали? Така, просто се промениш. А силва волята. Не забравяхте, учителя настояваше винаги, брати и сестри, гледайте всеки ден, правите поне едно малко добро. Ти имаш волята да направиш добро. Ти се оглеждаш, има ли някой нещо, да има нужда. И ти отиваш, искаш да му помогнеш, защото това ти искаш да го направиш. Ти настояваш да го направиш. И най-вече, ние казва, отивахме при учителя за утеха и са, когато бяхме с него, ние се изпълвахме с надежда. Всякакво идваш от София, нали тогава, на изгрева, отчаян. Един тон в гърба ти, ти си смачкан, парцал, отиваш на изгрева. И когато отидеш при учителя,
всяко обесърчение. Именно всички страдания изчезваха. Как ставаше това? Никой от нас никога не разбра. Интересно. Учителя просто, не знам, той като че ли беше магиосник. Ама от тези белите магии, които ни помагаха, те ни лекуваха, те ни помагаха във всяко отношение. И сега, да ви призная, и аз точно за после. Сега искам да ви разкажа за един пример, за една сестра, която тя ми го разказва, за срещата и с учителя. Как възникна моето запознанство с тая сестра? Когато бях малък, ние сме четири деца, аз съм най-малкия в нашето семейство, Гаврово. И моята майка, тя купуваше всички книги на учителя, но не само. На нас купуваше детски книжки, поезия, детска поезия и всички книжки, които бяха издавани от братското издателство. И имаше една детска поезия, мисля, че беше в два тома или може би три. Тя беше на сестра Димитрина Антонова. Така се казва сестра. Тя е от време на учителя. И тази, аз много обичах поезията. И когато вече можех да чета 8 годишен, 9 годишен, аз много обичах да чета нейната поезия. И признавам, че бях влюбен в тази поезия. Много ми харесваше. И когато отидох на Вила, значи аз вече тогава съм на 13 години, в 53-та година, и аз помолих майка ми, тя за първи път също отива на Вила, и аз и помолих да ме запознае с тази сестра, Димитрина Антонова, поетесата. Тя ме запознаваше и с други, аз имах щастието, наистина, благодаря на Бога, много да се запозная, но имах специално интерес да се запозная с нея. Как се случи и какво стана? Един ден си вървиме така край езерото и отивахме към изворца. Изворът така покрай езера, пътеката покрай езерото. Вървиме с майка ми и насреща идват три сестри. Те идваха от извора. Така по-отдалеч, и трите са възрастни. В смисъл, аз тогава мислях много възрастни, защото бяха към 60 годишни. Нали, тогава си мислих, че са много възрастни. И виждаме трите сестри. Три сестри идват. И майка ми така гледа отдалеч и вика, и казва, ето тук е сестра Димитрина Антонова. Една от трите е сестра Димитрина Антонова. И аз стреснах се, много, защото аз моята мечта, дали така? И гледам се трите сестри и викам си, коя е най-красивата? Защото такава красива поезия ще бъде най-красивата сестра. Гледам аз трите, да нещо не виждам. Чули са коя е най-красивата? Айде, двете бяха нормални. Много добрички, аз много ги обичах. Така като ние на мили тако, трецата беше грозничка. Неудобно ми да кажа, че не вече. Много се жалко. Аз си викам, коя ще е пък сестра Димитрина? И тя ме плаче така към това. Приближихме и тя ми казва, и как аз, тя се обръща към сестра Димитрина, моето дете иска да се запознае с вас. Оказва се, че сестрата, която е най... Не повтарям. И аз толкова се оплаших, стресно, че се тръпнах назад. И как може, такава красива поезия, такова възвишено, такова външно, така. И аз стоя вънка, така малко се тръпна, а моята майка ма дърпа. Но не се запознавам. И аз се взема, толкова ми става тъжно. Разчувам, че някаква младежка цъфка ми.
ли някакво, чудомане, ако нещо не дай. И сега приближих се и аз. Говоря някакво подал на ръка. Дясна ръка. А тя си подава лявата ръка. Тя се чудя. Защо си подава лявата ръка? Те да знам. Може пък като не са братските изисквания. Не, брати и сестри. Тогава са просто... Тя е родена с инвалид. Едната и ръка като изсъхнала и нещо там, то под ръкава, не се вижда, изсъхнала. Нали? И просто жената е инвалид. Аз така или иначе издържах запознаването. До там беше, но набързо дърпах майка си да вървим към извора и така се размина. Брати и сестри, аз бях ужасно ручен. Голяма трагедия. Почва да настъпва и някакво, как да кажа, някакво... Все пак аз съм, нали, много малък да разбирам тия работи, ама все пак неудобство. И си казвам, какво сега връзка има? И тя си е поетеса. Поезията си е поезия. Външността на човека в края на краищата. Какво пък толкова? И полека, може би в разстояние на около една седмица, а ние тогава намерила стояхме по един месец. И това чувство вътрешно почна да се приглушава. И аз се почувствах даже неудобно. Станах неудобно и си казах, колко я нараних. И колко много са като мене, които я нараняват. И се почувствах много неудобно. И в мене се появи желанието да я срещна отново, поне да се извиня. Какво стана? Мина случи се, нали, пак се срещнахме, но той път аз усмихнат, бях вече усмихнат, отидох при нея. Така малко се говори и казах, сестра, извинявайте. Тя, милата, беше явно свикнала на такова отношение. Така че, прие го много благородно. Казва само, няма нищо, брат, няма нищо. Тъжно ми като говоря. Но аз казах, сестра, много моля, разкажете ми за вашия живот. Кога отидохте при учителя, какво той ви каза, как изобщо всичко беше. Много ми беше интересно, защото мене ми се струваше, че това е един много нещастен човек, нали? Който нещо особено има. И така тя каза, добре, каза, утре, след там, като мине обед, така каза, елач, седни така и ще ви разкажа нещо. И помня, другия ден, когато беше другия ден, да ви кажа, беше като днеска, ай, такъв хубав слънчев ден. Бяхме седнали така, така както е по пътеката за учител. Така на една полянка и бяхме обърнати към седемте езера така. Беше един прекрасен ден. Твоето, аз не знам, така, може би детското ми, нали, гледам като че слънчевите лъчи танцуват. А има едни малки рилски цветенца, като тия тиминушки и други, те като че ли за мене излъчваха светлина. Така си въобразявах аз. А потоците, тогава бяха много чисти. Израта, абсолютно чисти. Потоците пееха, скалите разхвърляли наоколо по долината. Имах чувството, че съм в дълбока молитва, медитация. А дълбоките сини езера, те като че ли за мене, така медитираха за величието на Бога. Всичко беше много приказано. И така тогава тая сестра започна своя разказ. Разказът и наистина е тъжен, но е много хубав.
Защото аз мисля, че в тъгата, за разлика от скръпта, нека направим разлика. Тъгата ражда радост някога. Тъгата е нещо много дълбоко чувство. Обърнете внимание, че всички поети, най-добрите поезии, най-добрите, които са написали, са тогава, когато те са били тъжни, а не радостни. И така, тя почна своя разказ. Каза, брат, аз съм родена инвалид. Аз съм родена такава, когато ме виждате. И тя самата каза, аз съм много грозна. Тя каза, не аз. Моята майка, родната ми майка, и тя не ме обичаше. За разлика имала на любими две деца. Тя ги обичаше, грижеше. За мен тя не се грижеше. Тя не ме обичаше. Отидох на училище. Там никой не искаше да стои с мене на един чин. Защото бях, нали, аз съм грозна. Никой не иска да бъде с мене на един чин. Аз бях много нещастна. Цял живот нещастна. Чух за някакъв учител. Чух за някакъв изгрев. Та имало някакво общество. И отидох. Намерих го, това изгрев. Да, видях така, ето както сега вие облечени в бяло. Там играят някакъв танц. Да, тия хора някак бяха по-други. По-други. Сега ще направя една забележка. Когато аз говоря за братството, аз винаги правя оговорката, че за братството не може да се говори. Защото братството е като едно ухание на едно цвете. Уханието на едно цвете. Вие не може да го разкажете. Просто няма как. Трябва да го понюхате. Трябва да го опитате. И затова, когато говоря за братството и за братския живот, и днеска също аз съм сигурен, че когато свърша, в мен ще остане впечатлението, че най-важното, най-същественото остава неизказано, неуловимо. Защото, не знам, защото просто не може да се разказва с думи. Защото съкровените думи между душите не се съвмещават в думите на човешката реч. Или просто с човешката реч не може да се изразят. И така, тя казва, като отидох на изгрева, аз направих разлика. Да, там бяха хората други. Те бяха мили с мене. Те се стараеха да ми помогнат. За първи път не ме обиждаха. Те не ме обиждаха. Те се стараеха така, но все пак вика, аз някак си не чувствах любов. Някак си все пак не чувствах такава любов. Но отношението беше безспорно много различно. И накрая аз попитах, абе може ли братя, сестри, как може да отида при учителя? Може ли да ме приеме учителя? А дълго време не смеех да попитам. Ами че аз тази най-грозната, най-отхвърлената, какво ще правя при учителя? Аз се срамувам, казва тя. Но така иначе реших се, трябва да отида при учителя. Помолих учителя, учителя може ли да посетя? Учителя много благо така ме погледна, усмихна ми се и каза, да, сестра,
имате или кога си, или колко часа, ще ви приема. И така, дойде този ден, дойде този час, и аз почуках на вратата на учителя. Той каза да, отворих. Учителя беше вътре, той беше сам. Учителя беше сам. Той така кимна с глава, учтиво. Показа ми стола отсреща. Аз седнах на стола. Първо зачаках и го гледам. Учителя мълчи, нищо не казва. Мина известно време, той каза: сестра, какво имате да ме питате? Той винаги пита. Учителя знае кой какво. Значи той пита. Такъв е закона. Какво имате да ме питате, сестра? И казва, аз започнах и разказах целия си живот. От детството до този момент. И през цялото време ридаех, плачех и говорех. Спирах се на пресеколки, пак плачех и говорех. Плачех и говорех. И накрая завърших така: учителю, аз виждам, че тук в обществото нещата са много по-различни. Аз оценявам това. Обаче, все пак, аз, мене в живота, никой, никога не ме е обичал. Аз не знам какво е това любов. Учителю, кажете ми, моля ви, какво е това любов? Мене никой не ме е обичал. После дълго плаках. Учителя търпеливо стоеше. Той беше притворил очи, слушаше внимателно, не ме прекъсваше, не питаше нищо и изчака да завърша. И когато завърши, когато той видя, че аз свърших до тук, той каза така. Първо каза: сестра, а кой ви каза, че никой не ви обича? Тя: ма как учител, аз знам. От рождението никой не ме обича. Той каза: не, не, Бог ви обича. А това е най-важното. Аз погледнах очите на учителя. В първия момент помислих даже да не би да ми се подиграва. Не. Очите му излъчваха такава благост. Такава любов. Тогава аз разбрах това, което пише в писанието: Бог е любов. За първи път аз видях любов. За първи път почувствах любов. И след това учителя каза: сестра, вижте какво. В миналия си живот вие бяхте едно много красиво девойче. Изключително красиво. В миналото прираждане, искам да кажа. Става просто миналото прираждане. Обаче вие, учителя и разяснява, вие казва, тогава бяхте толкова красива, че непрекъснато около вас 10 момци ви занимават. И вие от тези момци, които се ви задяват и така, така, провалихте целия си живот. И не изпълнихте задачата, която Бог ви беше възложил в това прираждане. И продължи учителя. Затова в сегашното прираждане учителя ви даде една по-скромна форма. Виж как учителя се изрази. Една по-скромна форма, за да можете този път да изпълните задачата си добре. И той каза: сестра, вие наистина не разбирате любовта. Любовта има безкрайно много форми.
не чакайте, нали? Ясно го кажа с мои думи, нали, любовта не е само между два млади, които се прегръщат и целуват. Не е само това любовта. Даже когато те, нали, когато те ви услужва някой, когато се стреми да ви помогне, това е любов. И той казва, научете се да цените любовта. Научете се да цените любовта. И наистина казва, от тогава аз вече разбрах какво е любов. И виждах любовта. Вече любовта. Интересно ми е, нещо се върна към учителя. Ние сега имаме много фотографии на учителя. Всеки от нас има и в интернет, има много. Едно време нямаше. И аз им бяха дали една мъничка фотография. И аз много се я пазих, бях я сложил в едни такова и се я пазих много. Имах фотография на учителя. И да ви кажа, обърнете внимание, загледайте се в фотографията, че в погледа на учителя, в никоя от фотографии няма да забележите да има някакъв упрек или някакво осъждане. Няма такива работи. Напротив, те всички излъчват нещо благо. В неговия поглед като че ли строи слънчевата радост на един възвишен свят. Но едновременно с това, в някои фотографии прозира скръпта на цялото човечество. Защото той е носен. За съжаление, това е голяма карма на човечеството. Понякога аз, когато вкъщи съзерцавам неговия тих и спокоен образ, така това е моето чувство. Едно, признавам, едно блажено чувство ме изпълва. Едно чувство на човек, който някога много отдавна е загубил нещо свято и днес отново го намира. И тогава всички спомени от вековете, те се отдръпват на страна и само светлата радост остава в душата. Всеки спомен, който на брати и сестра са ми говорили, е бил винаги свързан с учителя и с впечатлението. Но да завърша относно сестра Димитрина. Знаете ли, когато истински обикнеш някой човек, ти виждаш, че в неговата душа, ум и сърце е скрито нещо велико. Външният образ, който всички, нали, представляваме сега, брати си, това все още не е истинският човек. Има нещо красиво, скрито дълбоко в човека. Но това го вижда само този, който обича. И той е мой детски спомен от тогава. Аз се научих да различавам външността от това, което е вътре, красивото. И аз, разбира се, съм много благодарен на сестра Димитрия за това. Въпреки че историята е тъжна, нали, сега има ли, понеже няма време, ще завърша така. И в края на краищата, учението на учителя има за цел да изгради новият човек, за който той говори в много беседи. И това защото е пред прага на предизвикателствата на новата епоха, епохата на Водолея, която идва. Интересно, че епохата на Водолея учителя нарече епоха на възкресението. Под възкресение обаче
ние трябва да разбираме оживяване съзнанието на всички хора на нашата планета от Божествената любов. Братя и сестри, въпреки че сега да, по света още и войни и кърви, но идва вече светещата раса на любовта, когато всички хора на земята, брати и сестри, ще бъдат брати и сестри. Наистина новото вече с много тихи стъпки идва към нашата планета. Така както утрината зора, която показва идването на новия ден в света. Но ние знаем, че изгрява само тази зора, за която сме се пробудили самите ние. Затова и човечеството не може да се пробуди изведнъж. Да, през епохата на Водолея, за първи път в човечеството ще се пробуди космичното съзнание. И човек ще може да прави директен контакт с Бога. За първи път в неговата история. Нямам предвид великите посветения, които при хилядолетия са можели. Аз говоря за човечеството общо, нали, по-голямо. Братя и сестри, ние имаме задачата. Ние работим сред хората за тази нова култура, която учителя нарече културата на Божествената любов. Всъщност, учението на учителя е една нова страница от тази велика книга на вечността. Ние имаме задачата, ние се обръщаме към всяка жива душа, която има чувството, която се стреми към вечното, неизменното и красивото. Ние се обръщаме към всички хора с пробудено съзнание, които търсят новите идеи на космичния живот, който учителя даде в беседите. И пожелаваме на всички. Нека слънцето на живота, Божественото слънце на живота, изгрее във всички души и всяка душа да получи онова, за което тя купне от вечността.